протокол, който не си видял. Етажна собственост във Варна. Каква е ситуацията там? Има домоуправител, който не спазва никакви правила, не зачита никакви мнения, обслужва интересите не на етажната собственост, не е общия интерес, обслужва частни интереси на определени собственици. И какво се случва по това дело, за което сега пътуваме към Варна? Имало е на 11 юли 24 година общо събрание, за което общо събрание е поставена покана на 4 юли. И няколко дни по-късно, след датата на провеждане на събранието, на таблото на етажната собственост се поставя едно съобщение за суми за ремонт на асансьора, които са по 50 лева на самостоятелен обект, забележете. Всеки един самостоятелен обект сума по 50 лева на месец. Откъде идва всичко това? По поканата на общото събрание има 3 точки дневен ред. Първа точка е обсъждане на искова молба, предявена от моя клиент по предходно, за оспорване на предходен протокол. Втора точка е жалба от някой от собствениците си срещу нещо не е уточнено. И трета точка е да се вземат решения, да се разпредели сума за ремонт на асансьора. Така. Клиента ми разбира че е имало общо събрание от поканата и съответно от промяната на таксата. Но протокол изнесен няма. Опитва се да се свърже с домоуправителя, обаче домоуправителя не му дига телефона и съответно не отговаря на съобщения. Протокол нямаме, обаче срока за оспорване тече. В един момент, ако направят така, че покажат, те го направиха, всъщност те го направиха ответната страна, етажната собственост, представиха протокол за поставяне на съобщение за изготвен протокол. Съобщението за изготвен протокол е от датата на провеждане на общото събрание. Тоест на 11 юли е имало общо събрание, на 11 юли се поставя този протокол, че протокол от общо събрание е поставен на видно място в входа, което не отговаря наистина. Това е направено с целите за делото, за да послужи за делото. Както и да е. До това ще стигнем малко по-късно. И какво се случва сега? Срокът тече. Имаме 30-дневен срок да оспорим и препоръчах на клиентите си 30 дни за оспорване. Това да е месец по-късно, на 30-тия ден след провеждане на общото събрание. Имал съм няколко предчувствие, че ще направят така документацията, че протокола да е изнесен на същия ден. Така и стана. И пускаме на сляпо. Не вярвах, че ще хване дикиш. Обаче по дневния ред от поканата и по таблицата с разпределението на сумите хванах какви решения са взели в съответния протокол, който го оспорваме. И исковата молба беше следната. Значи първо оспорвам нищожността на протокола. Защо? Защото общото събрание е проведено при нарушение на разпоредбите на ЗУЕС за свикване и провеждане на общо събрание.
не е спазен 7-дневния срок за провеждане след датата на поставяне на поканата. Поканата е поставена на 4 и общото събрание е следвало да се проведе 7 дни по-късно. Но отброяването на срок започва да тече от деня следващ събитието. Тоест, ако е поставено във вторник тая седмица поканата, броенето на срока започва да тече от следващия ден, от сряда. В случая поканата е поставена на 4 и започваме да броим. 5 един ден, 6 втори ден, 7 трети ден, 8 9 10 11 се пада 6-тия ден, а 12 юли 7-я ден. Което означава, че събранието, ако е било проведено на 12 юли, аз нямаше да имам основание да водя това дело, този иск за нищожност за свикване и провеждане на общото събрание. Така. И втория иск, който съм споменал в исковата молба, това е за незаконосъобразното разпределение на суми за ремонт на асансьора. Домоуправителя е решил всеки един самостоятелен обект, било то малък апартамент от 40 квадрата или голям апартамент от 140 квадрата, всички плащат по 50 лева. Като е упоменато, че преди това е било 25 лева. Съответно, за тия 25 лева протокол аз не съм видял. Не е представен и на собствениците. От 25 лева на всеки един апартамент го прави на 50 лева на апартамент. Защо? Защото предните 2 или 3 протокола ги оспорваме, понеже всичко е незаконно съобразно в тази етажна собственост, в това число сумите за консумативни разходи, те са разпределени незаконно съобразно, сумите за ремонти ФРО незаконно съобразно, всичко на калпак, братче, не става така. И сега оспорваме това, че сумите са разпределени на самостоятелни обекти, и то не на всички. Забележете, разпределени са само на апартаментите. По ЗУЕС как е? Въз основа на притежавани идеални части от общите части на етажната собственост. Ми даде магазинчето отпред, пред сградата, то може да не ползва асансьор, може да не влиза въобще в входа. Обаче има идеални части от общите части на сградата. И когато се прави ремонт, те са длъжни да си платят този процент, който притежават от този ремонт. Независимо, че не ползват асансьора. Защо? Много хора няма да се съгласят с мене, но сега ще се аргументирам защо. Защото всеки един собственик, който притежава самостоятелен обект в сградата, той притежава и идеални части от общите части на сградата. Обща част е и покрива. Той притежава идеални части от покрива. Това са неопределени няколко квадрата от покрива. Да. Хипотетично, ако този покрив се развали и трябва да се качи майстор, за да направи оглед и да даде оферта за ремонт на покрива и да ремонтира покрива, този магазин, който не ползва входа, притежава част от този покрив. И заради това му притежание на част от този покрив, той плаща. Както и да е, връщам се към делото. И сега отиваме на това дело, да видим какво ще направим. Ответната страна се представя от процесуален представител, варненска адвокатка, която пише в отговора на исковата молба следното: събранието е проведено при спазване на всичките изисквания на ЗУЕС. И сега, като влезем в заседанието, ако уважаемата колега
присъства, защото може, докато аз шофирам, тя да си пусне болничния лист и да отложа делото, както често пъти се случва. Ако присъства на заседанието, ще я задам въпроса: кои са били? То го има, между другото, по доклада за делото. В тежест на ответната страна е да докаже, че общото събрание е проведено при спазване на изискванията на ЗОЕС. Забележете, това нещо не съм го записал в исковата молба, но решението е взето с кворум 30,59% идеални части. Кворум 30,59%. 4 човека. Двама са се явили от собствениците и други двама собственици се представляват от един от тези двама. Пълна бутафория. Обаче протоколът е на лице и според съдебната практика, задължителната съдебна практика на ВКС относно ЗУЕС, казва, че протоколът за общо събрание е документ, удостоверяващ решенията на общото събрание и това, че те са взети. И когато се пропусне срока за оспорване на общото събрание, незаконосъобразен или не, собствениците са длъжни да се съобразяват с тези решения. И поради тази причина моите клиенти се съгласиха така да импровизираме този процес по член 40 от ЗУЕС, въпреки че нямаме протокол. Да, рисковано е, но го правим. Защо? Защото ако този протокол влезе в сила, за неопределен срок напред във времето ще се плащат под 50 лева за ремонт на асансьора. Неопределен срок. Като това решение е взето без да се представи оферта от асансьорната фирма колко ще струва ремонт. Просто е така, решено 50 лева на месец за ремонт от всички. Абсурд! Няма да го допуснем и отиваме сега да се проговорим. Това е. Скъпи приятели, благодаря ви за вниманието, за търпението, благодаря ви за това, че гледате, споделяте този клип. Благодаря за лайковете, които оставяте, и благодаря за коментарите, които правите. Хубав ден! Чао!